Как комуникирате с клиентите си? Могат ли да запазят час онлайн? Получават ли дигитални оферти? Можете ли да се свържете с тях по всяко време? С платформата на Автоиконом сте свързани с вашите клиенти по всяко време. Всички дигитални инструменти за управление на клиенти, услуги и техните автомобили на едно място. С платформата и мобилните приложения автоматизирате процеси. Изпращате напомняния, промоции, оферти, управлявате графици и заявки. Дайте повече на вашите клиенти и разширете партньорската си мрежа заедно с гамата услуги. Комуникирайте директно през приложението актуални оферти и промоции. Клиентите ви получават дигитална сервизна книжка и директна връзка с вас. Всички инструменти на едно място за автосервис, застраховател, лизинг и автопарк. Автоматизирайте дейностите и клиентското си обслужване. Осигурете допълнителни услуги на клиентите ви – завеждане на щети, обслужване от врата до врата и абонаменти. Управлявайте автопарка на вашите клиенти с платформата на Автоиконом by Car Central. Автоиконом by Car Central – всички дигитални инструменти за обслужване на клиенти на едно място и по всяко време. Дигитализирайте бизнеса си с нас!